Румен Галабинов, економист и финанси. Здравейте! Здравейте! Възможно ли е държавата да отсъществява контрол върху цените на стоките? Това, което е възможно и което мисля, че е добре да се направи, е този преглед, мониторинг на съответно пазарите, особено на хранителни стоки. А, като казвам пазарите, имам предвид не само на едро, но и на дребно. Магазинна мрежа, освен това, една голяма част от хранителните продукти, които ние ежедневно употребяваме, вече са от внос. Така че да се проследи какъв е вноса на митница, колко е декларирано като цени и стойности, след това в търговия на Едро и след това в търговия на Дребно, какви са крайните цени и вече там, където има осезателна разлика, която не може да бъде обяснена по економически или финансови причини, да се търси Евентуално търговска злоупотреба или други неща, това които е дълъг да бъдат. Първо, наблюдение, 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 събиране на информация. След това, евентуално отчитане на някакви съмнителни разлики в цените и накрая да се търси някаква отговорност. Това може да, да, да е страшно дълго, дълъг да. път. А в момента хората очакват бързи решения. Именно. Даже Нинова казва, слагаме таван на цените, тези е сега го е казала, и това решава проблема. Сега за таван на цените а, не е много добре за това, защото може би е добре да се направи таван пределна търговска наценка. Примерно това може да се направи. Тоест цените продължават да са с различни нива, но съответно търговската верига не може да продава с повече от 10 или 15% наценка хранителни стоки. И тогава вече трябва да се спазва и да се... Ако се променят, пак казвам, цените на едро или цените от внос, тогава, дори и начислена тази пределна наценка, цената пак ще расте. Обаче, аз и мисля, че сега това, което се направи, ще има дисциплиниращ ефект и още от буквално следващата седмица, вероятно ще започнат едни така малко по осезателни промоции и намаления в големите вериги магазини. Това има такъв ефект също. Освен ще това... го проследим, дай Боже да да, да. покази това, хората имат нужда. Като се провери цялата верига на доставки, както от внос, така и вътрешен пазар, мисля, че ще се поизсветли като цяло търговията на хранителни стоки и ще има и по-големи постъпления от данък добавена стоеност също. Сега тук трябва да разграничим два проблема. Единият е, че в момента имаме страшна инфлация. Факт. Една от най-високите в Европейския съюз. Най-бедната страна плаща най-скъпи цени, особено за хранителни продукти. Това е с днешна дата. Но ако трябва да, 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 да бъдем абсолютно обективни, трябва да кажем, че преди две и преди 5 години всеки човек, който е виждал чужденец в български магазини, е изпадал в шок, защото той вижда разликата на един и същи продукт, който в Лондон, в Берлин е много по-ефтин. Ага. И това изобщо не е метафора. Говорим за много по-ефтин, отколкото в България той не може да си го обясни. Ние отдавна се славим с необяснимо високи цени в хранителните магазини. Това все или българин, който живее навън, същото го е потвърждавал. Тук има нещо генерално сбъркано и, и генерално непроследено. Как така най-бедната страна в Европейския съюз плаща най-скъпите храни? И помните вие, вероятно, когато Европейския съюз сам си призна, че не стига, че плащаме по-скъпи храни, а и качеството им е различно. различно. Помните случая с пиоретата и с други детските пиорета, в които хем са по-скъпи на българския пазар. Хем имат, как да кажа, редуциран състав. Ако погледнем просто статистическите данни, инфлацията за последните два месеца отчетени, декември и януари, всъщност е на едно и също ниво. Тоест ние имаме съответно забавяне на инфлацията. Дори има надежда, че тя ще намалее през тази година, 2023 -та година. Тоест достигнали сме пика миналата година на инфлация, сега започва да намалява. Разбира се, вие сте абсолютно права, че в малката потребителска кошица, където са основните хранителни продукти, е скъпо. Нали? За българите е скъпо. И това нещо тежи върху бюджетите на всяко едно домакинство. То е и като с цените на лекарствата. И те са относително скъпи също за българите. Сега, тук ще отбележа две неща. Едното е административната част. Проверки, контрол, надзор, където е нужно санкции. Другото е финансово-економическата част. От кога говориме за ДДС на храните? Ами в повечето от държавите от Европейския съюз, ДДС-та на храните са между 5 и 10% и са между 2 и 4 пъти по-ниска е ставката на ДДС за храните и лекарствата, отколкото е общата ставка. В съседна Гърция 24% е обща ставка на ДДС, 13% е ДДС-то в магазина на храните а 6% е на лекарствата. В Румъния 19% е обща ставка ДДС, 9% на всички храни. Нека да направим и ние тук на всички храни да е намалено ДДС-то. Не само на хляба, не е избирателно на един Аз продукт. Аз чак да попитам. У нас всичко сякаш се изкривява, господин Галабено. Кажете ми на какво, на нещо, което ние намалихме данък, добавена стойност и то така поевтиня, че хората веднага да го усетят. Сещате ли се нещо? Ами, за това, защото ние го правим избирателно или към определени продукти, няколко, или към една индустрия, каквато са, да кажем, ресторантьорите и заведенията. А то има смисъл да се направи къмто всички хранителни продукти. И вие казвате, че това ще се случи. Ами трябва ако се да се направи сега... радикално на всички хранителни продукти. А продукти ние ще усетим съзнателно. Ами да, Има няма основания тогава за вдигане на цени, защото ако ДДС намалява два пъти на всички, на млякото, на месото, на всички Едновременно други... Едновременно на всички. Едновременно. Няма това основания би. да растат. Ще продължим Същото, с това. Да, Същото да да и с, с лекарствата. Казват, да, ще, ще говорим и за лекарствата. Какво казват нашите зрители, които пожелаха да оценят ефекта от контрола на държавата върху цените на храните? 73% и защо не вярват, че това ще доведе mm -hmm. до нещо. Само 21% са оптимистите. Значи, българина не вярва на контрол на закани. Има и един под въпрос. Според вас забавя ли се инфлацията? <laughs> Ето вие казахте, забавя се. Хората не го усещат. 68% yeah. смятат, че тя не се забавя. Тоест, между официалната статистика, между заяв... заявленията yeah. на властите и усещането на хората, има пропаст. Така е. А, официалните данни за последния месец януари, за инфлацията ще излязат на 15 февруари, буквално да кажем тук след няколко дни, но наистина чувството е, че инфлацията не намалява заради цените. И сега, за д 10 има държави в Европа, в Белгия, например, Д10-то на хранителните стоки за хората е по-ниско, както и за техните домашни любимци. Има и някои държави вече отиват в други крайности. Да кажем. Но, но за лекарствата е същия проблем. То затова и се създават и дефицити. Нали? Винаги цените и дефицитите върват заедно тези въпроси. Ако ние успеем да урегулираме нещата с цените няма да има дефицити тогава. И затова и за лекарствата, значи лекарствата също имат. А осезаемо много по-низко ДДС в почти всички държави от Европейски съюз. Освен това, пазара на лекарства е още по-регулиран от пазара на храните. Защото държавата купува също лекарства. Болниците, държавните, всякакви купуват лекарства. Национална здравна осигурителна каса осигурява бюджет за покупка на лекарства. И държавата има интерес на този пазар, като се намали ДДС-то, лекарства да са на добра цена. Сега има и още една тема. Към това, което говорихме досега. А много наши зрители, разбирайки, какъв е, каква ще бъде темата на нашия разговор, пишат, само, че голяма част от храните и хората се стъпдяват от големи вериги магазини, които не са български. Угу. Как българската държава ще контролира цените на една верига магазини, които не са български? О, разбира се, че може, има фактори за доставки. От а, внос, примерно, или от вътрешен пазар. И може да се намеси, да каже око, на една германска компания. Да вие няма да продавате цените. маслото за 6 лева, ще го продавате за 5,20. Не, това, което може да направи държавата, пък да въведе пределни търговски наценки. И, и това ще въжи и за чуждите 10 билиги. или 15 да въжат за всички. За, примерно, хранителните стоки и те да се спазват. Тези надбавките, които си правят търговците на Дребно. А, а другото, което е на мен, даже ми се струва, че привнос на хранителни продукти, особено от Европейски съюз, происход от Европейска, друга държава от Европейски съюз, ние имаме много по-къса верига на доставки и много по-прозрачна верига на доставки на хранителни стоки. Проблема е, когато внасяме хранителни продукти от неевропейски съюз държави, извън Европейски съюз, и тогава, когато имаме вътрешна доставка на храни в самата България. За съжаление. Тъй като тук вътрешният ни пазар може би е по-непрозрачен като търговия на хранителни стоки, отколкото търговията с вносни стоки от Европейския съюз. Още повече, че когато е по-вътрешна общностна доставка от друга държава от Европейския съюз, ДДС-то може да се приспада. И това е стимул и мотивация да са истински цифрите. Да, а тук при прекупвачите няма как да проверим. Може да пише 2, може да пише 12. И, това да е по-големи, може би. Проблем. И тук какво може да направи държавата? Защото а, това не е сиромахомилство. Това наистина е проблематично у нас. Цените на храните са много високи. В сравнение с целият Европейски mm -hmm. съюз. Факт е, и за съжаление, че ние сме най-бедните в Европейския съюз. И този парадокс е наистина изключително травматичен за българските домакинства. Значит, на, на първо време, това, което прави, мисля, че е правилно в момента, да се направи този мониторинг и преглед на цялата ситуация. Другото, мисля, че е добра идея в а, интернет да се направи сайт по подобие на таблото, което беше с цените нали, електронното пред Министерство на економиката, но да бъде сайт, който да може да се влиза и да се виждат в реално време цените на едро и на дребно, така както има един сайт много хубав който е за горива. И много често нали, го, хората го ползват да си сравняват какви са цените на горивата в различни бензиностанции, в различни населени места и в различни държави. По подобие може да се организира такъв сайт, ако го организира Министерски съвет, примерно, и се администрира с цените на основните хранителни стоки и всеки в реално време да може от телефона си и от компютъра да го проверява това нещо и да се подават сигнали. Добре, а този проблем с инфлацията, Продолим ли е по пътя ни към евр Еврозоната? О, да! А България тази година все още има шансовете да влезе в еврозоната от 1 януари 2024 година. Ние не е необходимо в момента да предоговаряме графика за влизане. Може да си остане същия, още повече че. За миналата година ние се включихме в бюджетния дефицит от 3%, отчетахме 2,9%. Тази година очакванията са за спадаща инфлация, която да стигне около средната за еврозоната в България. Освен това с новия бюджет, който ще се приеме 2023 година, сега който предстои, нали? Вероятно след изборите. Никой не знае много... кой ще а, обясня. Служебното правителство се обеща да даде, да внесе да, да, да. Да в Народното събрание нов бюджет, ама не се знае. Е, може да послужи като една добра канава, върху която да се работи след това. Но този бюджет трябва внимателно да се подходи към разходната му част, за да не се получи по-голям бюджетен дефицит за тази година. Пак да влезем или да сме около 3%. С дълга ние се представяме добре ние сме под 25% дълг срещу брутен вътрешен продукт, като съотношение. И другото, което е, можем да започнем с техническите мероприятия. Ето, едно от тях е да в магазините да сложат цените и в лева, и в евро, още от средата на тази година. Пак е мярка за контролиране на цените. И подготовка да не ни ги, за... ще да не ни ги закръгляват е да. нали, към по-високо. След това. Това е пак мярка за Регулиране на цените. А смятате ли, че този закон, който не поискаха за застраховането да приемат, е също пр проблематичен за влизането ни в еврозоната? Там, мисля, че става въпрос за малък, за малък финансов интерес като цяло. Което като е, цяло, но бил задължително е дълзват... да казват. Ими би следвало да се намери уреждане на въпроса. Не, не, не смятам, че това е някакъв фатален нали, проблем, който да ни, но е добре да да го уредиме така, както очакват от нас европейските партньори, както и за други законови промени. Имаме време, можем да го направиме. Въпросът е до средата на тази година да сме готови с тези процедурни, да кажем, изисквания и да започнат техническите мероприятия, да си избереме дизайн на монетите на обратната страна, как да изглежда еврото да се проведат всички мероприятия, свързани не само с цените в евро и лева, ами фактически и с цялата финансова система, превинаването и подготовката, как хората ще си обърнат парите. Не Левове в евро. Има хора, които не ги държат по банкови сметки, могат а да ми, ги донесат. Българи на всяка още не вярва и е хубаво наистина по-сериозно да погледнем по на тази да, тема, за да можем да бъдем подготвени и финансово, и психически. Благодаря ви за този анализ и разговор.